Идеите, свързани с реализирането на събития в Алиоловата къща, датират още от 2016 година, когато театърът в Казанлък поиска този имот от общината и решението бе взето на заседание на Общинския съвет. Много се надявам това наистина да започне да се случва. Знаете за идеите още от миналата година, когато театърът поиска тази къща от общината и общината ни я даде. Така или иначе, чисто технически трябваше да изчакаме да мине зимата, за да можем да започнем да оправяме нещата тук. Дворът беше в почти ужасно състояние, след 4 или 5 години неподдържаност и необитаване. Самата къща вътре също иска още доста работа, но важното е, че в общи линии двора успяхме да го преведем и продължаваме да го превеждаме в нормален вид. Дотолкова, че на 13 май, в събота, ще се случи, така да го кажем, в някаква степен официално откриване на сезонът, театралният в Алиоловата къща, с първото ни детско утро. Смятаме, докато времето позволява, сега дали ще е до септември, дали ще е до октомври, каквото реши онзи отгоре, да случваме тук нашите празници за децата. Също така, малко по малко ще започнем да пълниме тази къща и с другото съдържание, идеята ни тя да се превърне в арт-център. По време на представлението на Жабокът принц и в продължение на целия ден, деца от школа Арт-линия с ръководител Ваня Запрянова ще рисуват в Алиоловата къща. Ще покажем тук тяхна изложба от картините им. Те ще рисуват и ще работят целия ден тук. Искаме двора да се изпълни с детски смях. От тук нататък живот и здрави изложби, концерти, матинета, корпоративни събития, всичко това, за което си говорим вече цяла година. Важното е, че колегите от театъра започнаха да усещат това място като свое. Входът е свободен, като това е част от една друга нова инициатива на театъра в Казанлък. Безплатни спектакли за казанлъчени веднъж седмично. В рамките на инициативата пред казанлъчени вече бяха представени спектаклите Оркестър Титаник и Господин милионерът.